Тошко, като че ли поне отстрани така изглеждаше, че изпуснахте сръбски отбор след 2 на 2, особено през първото полувреме, доста голови положения. Еми да, така като за първа контрол в Турция, мисля, че особено първото време доста добре играхме, изтравахме според мен не малко положение. Видяхте, че от нелеп гол не поверяха, веднага се изравняхме, обърнахме матча и мисля, че може да се решим още първото време, но това са контроли, проверки, така че грешки ще има, нормално е. Така вече от 3 седмици сме в подготовка, има умора, така че тук е най-важното да... да направим добри контроли, да може да сме готови напълно за първенството. Това щях да те питам, смяташ ли, че Ботев 20-ти дни преди началото на пролетния дял, Ботев ще бъде по-силен от есента? Ами, надявам се. Така мисля, че с доста добри противници ще играем тук в Турция. Мисля, че ще надградим някои работи, така че се надявам наистина да сме напълно готови за началото на втория сезон. Голямата цел отново ли е спечелването на Купата на България или смяташ, че имате реални шансове за призовата тройка в първенството? Най-важно е да влезнем в щитицата и естествено, ако можем да отидем на финал, пък знаете, че другия полуфинал е Левски ЦСКА, така че с който да се паднем. Ако отидем естествено на финал, ще е доста тежко, но така наистина се надяваме отново да играем финал, защото е просто уникално. Има ли, само да те питам, фаворит в турнира за купата, като имаш предвид 4-те отбора, полуфиналите, при положение, че Ботев е настоящия носител на трофея? Според мен няма фаворит. Доста тежки мачове ни предстоят с отбора на Сабия. Виждате, че те правят селекция. Левски ЦСКА, знаете, дерби, независимо кой в каква форма е, там може да, абсолютно всичко да стане, естествено както и нашия матч, така че абсолютно никакви фаворити според мен няма в двата матча. Не мога да те питам как гледаш на непрекъснатите слухове, откакто си се върнал в България и играеш в Ботев, че ти иска някой от грандовете Левски и ЦСКА София. И на мене поне много ми приличаш на тези футболисти, като например Христо Бонев, исторически план, които си обичат клуба и не са готови да играят за никой друг в България. Ами, скоро време така не съм виждал да пишат нещо за Левски и ЦСКА, така че на този етап никой не ме звънява или ме поискал. Ако имало нещо, е било отдавна, още лятото може би. Така че аз си обичам Ботев и както виждате и от Удогорец и от Левски лятото ме искаха, но така аз съм преценил, че искам да играя в Ботев.